Здравейте! Днес ще ви покажа как да наредим бялата страна и първият ред. Първо ще трябва да наредим белият кръст, но като го наредим ще гледаме да си съвпаднат и с съответните цветове. Примерно тук е бяло, а тук синьо. Тук горе трябва да дойде бяло и синьо. Търсим къде е то. Ето го и него. Бяло и синьо. Така, за да дойде тук горе, трябва да завъртим средното два пъти и да го завъртим насам и да върнем средното два пъти. И ето, дойде тук горе. Значи сега това е бяло и зелено. Ето, то трябва да дойде тук горе. Ето, от това тук горе. Затова сваляме средното, завъртаме долното и вдигаме нагоре. Ето, стана. Значи, ето сега тук е бяло и оранжево. Извинявайте, ама съм малко понастинал. То трябва да дойде тук горе. При него не е чак толкова трудно, защото просто трябва да завъртим нагоре и то се идва на мястото. Сега ето го другия случай, където е тук горе. Когато е тук горе, сваляме средното, завъртаме два пъти и вдигаме. Ето сега е тук долу и просто трябва да го завъртим. Да свалим средното, да завъртим долното, качим и готово. Белият кръст не е готов. Само че сега ще покажа друго, каквото може да ви се получи. Чакай само да го направя. Ето го. То да ви е отдолу. За да дойде отдолу горе, трябва да го сложим така, че то да е под мястото, където трябва да иде. И за това сега, ето, отдолу е, трябва да се качи тук горе. Сваляме средното и завъртаме долното два пъти. И вдигаме. Ето, белият кръст е готов. И си съвпадат с всички цветове. Ето, бяло и зелено съвпада, бяло и оранжево съвпада, бяло и синьо съвпада. И така сега ще гледаме тези ъгловите да ги сложим на местата им. Примерно, ето, вижте, тук сега е бяло, синьо и червено. То трябва да дойде тук горе. Ето, завъртам го сам и ето, трябва да дойде тук горе. Затова завъртаме го насам, сваляме, завъртаме долното и вдигаме. И ето, дойде си на мястото. Сега ще трябва да направим това бяло, зелено и червено. То трябва да дойде тук. Затова само сваляме. Ето, както е било тук, завъртаме насам и вдигаме. И ето, дойде си на мястото. Ето сега това е другия случай, който може да се получи. Да е тук, но да не е обърнато нагоре. Затова сваляме го и завъртаме два пъти. И го вдигаме. Но сега то дойде отдолу. Това е другото, което може да се получи. Ето, бяло, оранжево и синьо. То трябва да дойде тук горе. Затова сваляме тази страна, ето. То е отдолу, на място, където трябва да иде. Сваляме, завъртаме два пъти, качваме, завъртаме още веднъж и виждаме, че ето, то трябва да дойде тук горе. И затова сега завъртаме долното
и качваме. Ето го тук горе. Ето сега и другото стана така. И ето. Завъртаме долното 2 пъти. Качваме това. Завъртаме го още 2 пъти. Сваляме. Завъртаме. И готово. Ето, бялата страна ни е наредена. И с нея наредихме и първия ред. И първия ред дори се съвпада с съответните цветове. И това е за клипчето. В следващото клипче ще ви покажа как да наредим втория ред. И надявам се да сте разбрали. И това е за сега. Чао!